втората официална среща между Съюза на демократичните сили и ГЕРБ във връзка с предстоящия Евровод и споразумението, което ще бъде подписано от лидерите на ГЕРБ и на СДС. Ще прочета политическото споразумение, върху което ще положат подписи двамата лидери. Политическо споразумение между политическа партия ГЕРБ и политическа партия СДС за съвместно явяване на европейските избори 2019 година. В отговор на новите предизвикателства пред Европейския съюз и призива за единство на председателя на Европейската народна партия господин Жозеф Дол, политическа партия ГЕРБ и политическа партия СДС се споразумяха да участват с един на листа на предстоящите европейски избори на 26 май 2019 година. Нашата непосредствена цел е да изпратим максимален брой депутати от България в Европейската народна партия, която за нас е гарант за съхраняването на духа и ценностите на Европа. Нашето политическо споразумение се обединяваме около следното. Първо, избраните евродепутати от общата листа на политическа партия ГЕРБ и политическа партия СДС да поемат категоричен ангажимент, че през целия си мандат ще бъдат част от парламентарната група на Европейската народна партия в Европейския парламент. Второ, в листата да има двама представители на Съюза на демократичните сили, като един от тях на шесто място. Трето, върху предизборните материали да присъстват символите и или наименованието на политическите партии, политическа партия ГЕРБ, политическа партия СДС и Европейската народна партия. Обединяваме се около решението нашите избраници да работят за приемането на България в Шенген и еврозоната, както и против Европа на две скорости и всякакви разделителни линии между държавите членки в Европейския съюз. Подписите ще положат председателят на политическа партия ГЕРБ Бойко Борисов и председателят на Съюза на демократичните сили Румен Христов. Благодаря. Приключи процеса на преговори с политическа партия ГЕРБ. Съюза на демократичните сили заявява, че ще даде всички сили за едно успешно явяване на тези избори. Основно очакваният въпрос от вас е кои са номинациите на Съюза на демократичните сили. Искам да ви кажа, че това беше един труден процес за нас, едно трудно решение, но в крайна сметка ние се съобразихме с това, кой ще допринесе най-много за тази предизборна това предизборно формирование Съюза на демократичните сили и ГЕРБ заедно явяващи се. Ще кажа само, че имахме 15 номинации. Трима души се отказахме. Аз, господин Кисьов, който беше сочен за сигурен кандидат за шестото избираемо место, и моят заместник Теодор Петков. Останаха 12. От тях обсъдихме няколко имена, 5-6 имена, с които дойдохме на срещата разговор днес. И заедно с нашите партньори окончателно се спираме на следните имена. За шесто място господин Александър Йорданов. Член на 39-те, на групата на 39-те. Председател на парламентарната група на СДС в 36-то народно събрание, председател на комисията по външна политика, председател на парламента, посланник в Полша, Естония, Литва и Латвия, посланник в Македония, знакова фигура, не са чак толкова останали в Съюза на демократичните сили знакови фигури, като господин Йорданов. Знаете неговите прословути фрази «Демокрацията победи с малко, но завинаги» и днес е един хубав ден за българската демокрация. Аз смятам, че днес наистина е един хубав ден за българската демокрация също. И на последно място, символично, главният секретар на СДС, господин Илия Лазаров, който така ще бута листата, ако мога така да кажа. А що се отнася до партньорите ни, те ще се направят номинациите съобразно тяхните правила. Благодаря. И аз благодаря. Малко съжалявам, че Владо Кисьов си е направил отход, тъй като много години сме работили с него, но
се бъркаме в работата на СДС, това, което са номинирали, това, което са избрали. Ние сме го одобрили, така че сега съвместно да се борим за един по-добър резултат. В коментарите, които съм чул, мисля, че Александър Данов е един действително знак, че е от СДС, но ние можем да гарантираме, че нашите кандидати, нашите структури ще работят еднакво добре за всички кандидати, които са в листата и че такива номерца, каквито си правиха в наши сестрински партии с преференциите, няма да допускаме и така да бъдат инструктирани структури. Разбирате за какво говоря. Имаше такива в предишните избори от други партии, пак които казвам, че са числата от дясно. Благодаря. Господин премиер, ясно ли е вече кой ще замени господин Цветанов на поста председател на парламентарната група? Ясно ли е кой ще замени Цецка Цачева? И тези оставки според вас решават ли моралния проблем в ГЕРБ? Продължавате ли да имате доверие в тези хора? Шеф на парламентарната група ще бъде Дариков. Уважаваме партията, доктор. Човек с качество и най-вече може да контролира групата в добрия смисъл на деня. До края на деня ще ви кажа за кой ще замени госпожа Цачева, защото просто искам да направя всички проверки, за да ми излезе след това нещо, което да ни накара да връщаме кабинетура. Така че в рамките на днешния ден това ще се случи. Иначе още от Брюксел ви казах, че ще има тежки наказания, тежки решения, тежки визи, защото се напуснаха много важни постове и ключови за тях. Господин Цветанов, освен че беше председател на парламентарната група, председател на комисия, депутат, мисля, че в историята няма такива тежки санкции, които са наложени в една партия. И съответно министър с оставки, двама заместник-министри с оставки. Така че, ако и другите партии действаха така, ще нямаше да има какво си приказваме днес. Радио КАД Искра Цанкова, господин Борисов, какви изводи си извадихте след и какви мерки ще вземете след апартамент Гейт? И ГЕРБ със СДС на изборите ще повиши ли резултата на ГЕРБ на Евровота? Благодаря. ДЕРБ ще повиши резултата, ще го видим на 27 май. Сега никой не може да ви каже какво ще се случи. Пунки мисля, че сте си извади. Какви си извадихте вие? Моля? Вие какви си извадихте? И от моите санкции се личи. Решен ли обаче въпросът с тези оставки? Не отговорихте на този. Не решен, не разбира се. Кога ще се всички са напуснали държавните постове. Морално, кога ще се гласуват оставките, господин? Физически, може? Кога ще се гласуват оставките? Ами, надявам се утре сутрин да се организирам. Утре сутрин, да, добре. Днеска се подготвяме, за да може и оставките, и съответно назначенията да се направят в един ден. Откъде според вас дойде тази атака срещу вас? Аз не знам какво е толкова интересно, откъде е дошла атака. И важно. Има безспорно неща, които ние като си говорихме и с Цветанов, и с Цачева, и с всички останали. Преценихме, че не изглежда красиво, не изглежда добре. Мисля, че Цветанов доста надълго обясни вчера за всяко едно нещо, къде и как е дошло. Аз много така бих искал да видя нотариалните актове на всички съседи в тази сграда и да видим, защото като говорят 2-5 хиляди евро квадратния метър, едно е да обявиш цена такава, друго е да купиш на такава цена.
така че да видим и другите нотариални актове, просто ми е интересно. А иначе, от първия момент в Брюксел, с който говорих пред вас, ви казах, че тъй като не изглежда добре, съм казал, че е закон, защото така са ми обяснили колегите, но по-тежки санкции от тези, аз не мога да си представя, че ги направя. Дали колегата Цветанов остава в ГЕРБ, това вече е работа на структурите, на ръководството на ГЕРБ и структурите си го искат. Така че едното е държавната работа, едното е парите на плаците, другото е на партия ГЕРБ, която припознава Цветанов като един от важните за нея хора. Приятелски, аз ли беше наказания, защо наказвате господин Цветанов, не му ли вярвате, че това, което правя, е законно? Аз му вярвам, но като си говорихме и вчера последно, 7 дена нямаше медия, за разлика от президента Тръмп, не ги упреква, която тази тема да няма да държаха от сутрин до вечер. Вие представяте ли си, тук би било много интересно да видя департамента на Съединените щати, дали ще излезе с подобен доклад за свободата на медиите в щати, когато президентът им казва, че те създават фалшиви новини и са врагове на народа. Представете си български политик да излезе и да каже такова нещо. И какъв доклад тогава ще очаква? Много беше забавно да го чета. Вчера. Така че... Казвате при положение, че, както казвате, вие се е говорило за това, което това е направено, но какво той е направил, че вие го наказвате? Защото казвате тежки наказания. Ами... Те се вика, това е моя право. Така съм преценил и така съм го направил. А иначе за приятелски огън, това е, където видите, това е абсолютна лъжа. И това вече е 100% фалшива новина. Защото през цялото време съм си говорил с колегите, всички сме страдали от този скандал. Вижте, че е приятно вместо да публикувате от стабилен на положителен кредитния рейтинг на България, продължава да се вдига. От световните институции, Фич излезе преди няколко дена, въобще няма нищо в коментар. Преборихме се за пакета мобилност. Не можете да си представите какво ни е струвало. Въпреки че двама души не отидоха да гласуват от България, ако бяха гласували, въобще нямаше да си говорим за пакета мобилност. А само да служим за този гейт, където се видя, че и кумове, и сватове, и какво ли най-вече. В него отвратихме народа. И затова налагаме, господине, тези наказания. Защото винаги съм казвал, ние създавахме ГЕРБ, за да бъдем различни. Ние създавахме ГЕРБ дори за съмнение, дори само за морално, ако щете, усещане, че нещо не е така, както ни харесва на нас или на хората, взимаме тези решения. От тези, за които има съмнение, само Вежди Рашидов остана без оставка. Трябва ли той да понесе? Вежди Рашидов има фирма за търговия и си купува апартаменти и си ги препродава. Това му е бизнеса на тази фирма. А редно ли е жената на шефа на Върховния касационен съд също купува някакъв апартамент? Ами, аз за това считам, че всеки един трябва да си погледне неговата къщичка. Това го говорих и на конференцията на ГЕРБ. Че независимо от кой, всички ги обичам, но когато има подобен скандал, трябва да се понесе веднага отговор. И ние понесохме на всички нива по най-тежкия начин. И ако си мислите, че това ми е доставило удоволствие или ми е приятно, като чета как ГЕРБ щал да се цепи, как и ми си ходят света на други съседи, никога не е спел, това е въпрос пред нас. Факт е, че остана много неприятно впечатление от обществото. Факт е. Каква е причината? Откъде е дошло? Това няма никакво значение. Ние отново демонстрирахме, че когато има проблем, носим отговорност. Господин Борисов, ако не е приятелски огън, кой е неприятелят, който ви обстрелва? Аз винаги съм се плашил от приятели.
И затова винаги съм казал, че нямам приятел. Освен мен. Но за да остане приятели, той си даде отвод. Така че... Правосъдът министър ще настоява ли шефа на ВКС да разкрие цялата истина около този апартамент и да се разбере как така се облагодетелства? Знаете ли колко ми е важно? В момента върви много важен процес геостратегически относно Исмет, това е средиземноморския проект за газ от Египет, Кипър, Израел от юг. Колко ни е важно по най-бързия начин интерконектора България-Гърция да се стартира и да почне се строи. Дори да му увеличим капацитета, защото имаме реален шанс с Балкан, газовия хъб, Балканския поток и Южния газов коридор, да възобновиме на практика това, което беше известно с Набуко-Ест, като си спомням. И това беше голяма грешка тогава на Запада, че го канцелира. И сега, понеже имаме редкия шанс и с двете групи да работим добре, това е огромен шанс за газов хъб Балкан. Започват новите сондажи в Хан Крун. В един момент България не само, че може да е не 100% независима от доставките на газ, може и да е продавач, може следващите колеги да печелят от това. Една седмица малко ли беше? Лисейски тебе вкарат, коментирам дали Лозан Пано, дали еди кой. Ние в ГЕРБ понесохме изключително тежък удар. Ако мислите, че на партията, на групата, на нас ни е хубаво или това е малко, да свалиш шефа на парламентарната група, на комисиите и да го извадиш от парламент, ние са гласували два многомандатни избирателни райони. А дали колко хора са ми се обадили, казват, бе, не го прави, пази си като Корнелия хората. Когато обвиняват някой БСП, те излизат и викат, ние сме единни и застават там. Ти правиш точно обратно. Цецка Цачева, толкова години в ГЕРБ. Разбирате ли? Това са тежки решения, но те показват как трябва да се действа. Има грешка, има и прошка. Се докаже с времето, дали са били виновни или не. Какво повече да ви кажа? А новия министър на правосъдието, новия министър на правосъдието ще има няколко задачи, поставени от мен. Първо юни месец да падне мониторинговия механизъм. Имаме три неща, които още да довършим и в момента всички работят на пълни оборот. Имаме да докажем не само Европарламент, Еврокомисия, абсолютно всички да кажат България изпълнена критериите за Шенген, но да продължиме да им доказваме, че това трябва да стане. И се надяваме колегите в Румъния това да го съзнава. Правосъдният министър ще прави тези неща. Корупцията. Разбира се. Обвиняват ли в корупция? Виж, магистрат е в такава схема. Аз оставам на вас, на медиите, да се занимавате с тези разследвания. Аз ви казвам, правосъдният министър, какво трябва да прави. Вие, някой да сме се обадили, да сме казали, не го правете или го правете от сутрин до вечер. Така трябва. Може да се спряхме на Даниела Дариткова за председател на парламентарната група? Аз казвам, компетентно, с добро излъчване, с авторитет в партията. И член на изпълнителната комисия. Член на изпълнителната комисия. Микрофон. Член на изпълнителната комисия. Благодаря ви и лек ден, че днес имаме доста работа. И като една Беновска, почваш ти да става Беновска. Чете от телефона. Да, четеш от телефона и го питаш. Питаме нещо различно. Добре, колега. Прави.